Здрасти, днес ще правим челендж. Алекс! Пази се. Сега, ако стане чак толкова много мокра, трябва да дадете повече от 10 лайка. Значи 5 лайка на това видео. Хора, няма чак толкова много да го правя. Сега правим видео. Което може би ще ви харесва. Ако ви харесва, трябва да направите лайк. Сега е така. Хора, ние ще играем сега на FIFA. Първото ми е много дълго видео. Хора, ще го правим това с PlayStation. Трябва да потърся нещо. Хора, ако искате, се абонирайте за канала с габанката. Добре, хора, вие трябва да напишете в коментарите какво искате аз да направя. Какво видео да направя. И ще го направя, само че е вечер и аз съм дете, така че трябва нещо тук, къде трябва да направя. Или на PlayStation, на някаква видеоигра с моето братче. Ето го! Чао!